Супер напушен. Нямам съседи. Да го духат съседите, бе! Да го духат съседите! Духат ми съседите! Влизаме! Okay, let's go. Колкото иска. Колко време искаш? Примерно. Да, не съм. Не знам къде. Какво правиш? Нищо бе, говоря си с чата. С натуралката, тръгва от натуралката. Не. Където му казват, той е много просташко. Викат му, би ли чукал на жена му на Слави или нещо такова и той казва, не, ти добре ли си? Чувал ли си го това? Понеже всеки пита, абсолютно всеки пита дали знаеш за този мим. Той е малко като мим. Не съм го чувал. Ясно. Еми ето чат. Не го е чувал. На видео е, един стримър натуралката. Просто задават му този тъп въпрос и той казва, не, ти добре ли си? Едно. Абе, не съм чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Тиш ме малко. До край, любимия стример приключи. Това е, свърши с Цеко, Цътрекано, капут. Добре ли си? Не бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Не бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? What the fuck? I get money, I'm a star. Of course. Can you say? And you have your brother? Yeah, I have a brother with me. What he do? Can you say? Не бих чукал на Слави жена му. Ти добре ли си? Аз бих чукала на Слави жена му и бих била добре след това. Бързо в плъга като Wi-Fi. 6-7 грама тъмеш. Не мога да се наточа. Не мога да се наточа да го направя. Ще се ударя, бе! Айде, бе! Капут. Това е доста такова. Доста говоря, много говоря. Ай, чат, готови ли си? Бебче, дето ми викаше. Една руса. 33 се намериха. От 33. Аха. Коя е Габриела? Не знам. Не я познавам. Наистина. Are you sure about that? I can hold it. Hey, чат! Най-добрият стрим в България. Congratulations! You are officially amazing! Officially amazing, chat, with the gratification from Guinness World Records, chat, for the best stream in the world, chat. Дай го разпъш, дай! 0-10. Аз съм гей. Кажа, как да се свържа с музиката? Как да се свържа с музиката? Чат, как да се свържа с музиката? Помощ! Помощ! Чат, помощ! Помощ! Чат, помощ! Мане! 120. Еми, чат, напишете в YouTube, не падам долу. Това е моят песен. Шинак, пуснах песните на баба ми, която лежи на легло. Тя стана да ги спре. Благодаря ти, че я излекува. Винаги ще съм ти благодарен за това. Брада, дела една баба ти, знаеш кома е, бе. Нямам да умра вече това е. О, не. Аре, той ходещи кролок, няма ли да си отива вече? Един съпис и вада пишка. Oh no! For free! Guys, what do Yo! Бати, ти нормални ли са, бе? Не! Clip it!
пут. Да, още един път, още един. Дали няма проблеми да ме бъде? Не е културно. Мен много ме болят краката. Вчера си навехнах едното голямо. Съжалявам много, но щом се навяхна, трябва да се знам. Трябва да се прибирам ли? Не, да си да лежиш, да почива крака. Ама трябва да купя едни презервативи. Ами хубаво, купи си презервативи, имаш навехнатия крак, не знам какво се прави с тия. Еми... Ще... Айде. Айде, приятелно, това е това. Айде. И като малки деца. И като кучетата. Айде. Той си е малко. Аз съм на 12 хора. Но тогава за колко са тези презервативи, като са на 12? Еми, аз като малък съм сексуално активен. Добре, няма да правим повече проблеми. Това беше за последно. Весели празник. Весели празник, да. Ето, тук мая хвана. Да. Аз много обичам. Спирам цигарите, изнерваме някой и край. Извинявай, че на мен приятел, тук има 115 кандидата. Ще умреш детствено тогава. Бе, беше ми на втория монитор. Майка му да има изкара някаква. Извинявай, брат, извинявай, брат. Ебам се, никога няма да се извиняваш на никой! Никога! На никой! Няма! Ти да се извиняваш! Бал, между другото, вече не е девствен. Бак! Че не пада от стола пак. Заради мен е ба. Аз пак И му подарихме Маскулан, да е жив и здрав. Вече ще ги ползвам. Нови Маскулан. Чопове!